правим? Правим видео на стандоф. Ей. Само не ми гледайте името, знам, че е тъпо. Така, дуел, ще играем на Team Deathmatch. И играеш 4 пръста. Сега сигурно хората, които са с 2, 3, 5 пръста са някакви. What the fuck? Как играеш така? То не е удобно. На мен ми е удобно. И се ми е та. Чакайте да. Не. Окей. Още ми спи. Трябва да зареждам много дълго. Да. Така. Взимам си моите любими оръжия. Той. Значи нямам никакви скинчета, просто си продавал всичките скинчета за голд и после изхарчих и голда. Така че имах около 10 скинчета. Нищо не съм казал. Не съм никакво про, само това ще ви кажа. 22 или 3 левел и нищо не мога. Само това ще ви кажа. Жет! 2 на 2, какво това? Да. Yes, come on, baby. Видяхте. И тебе те видя. Не. Защо така, бе? Колко искам да кажа нещо, ама знам, че ще ме копирайтнат и ще ме кенсъл на целия свят, така че не искам да го казвам. Искам да го кажа, ама не мога да го кажа. Това искам да кажа. И просто ще спра да приказвам. За малко. What? Вече снимам 2 минути, аз тук що съм почнал. Смисъл. Изчакайте секунда. Краката. Така. За някой ще усети спазми в краката. Някой ще усети спазми. Да му е гадно. Колко кила имам? Имам 7 кила, найс. И... Ай! Дъбъл кил. Това за дъбъл кил ли? Май не се брои за дъбъл кил. Не знам. Знаете ли какво ще направя? Хоп. И чакам. Хоп. Как му набихнула? Няма калашника, ще съм си. Шуш. Защо? Защо когато трябва да бъгна, не бъгвам, а когато не бъгвам, когато не трябва да бъгвам, а когато трябва да бъгвам, не бъгвам. Кажете ми логиката на това. То с... Много ме кефат, много ме кефат новите скинчета на това, на кътътата, на контртерористите, на полицайите, ако така им викате. То се опитва да ме носкопне, то ме носкопна в главата. Голямо про. Как са легнали еднакво?
А! 18 кила. Вау. Правил съм повече, ама. Аз едно съм направил най-много килове за сега в... Кого виждам аз? Направил съм най-много килове в отбора. В отбора ми. Ама колко имам? Колко умирания? 14 умирания. Не, ама те ме натегнаха трима. Един там долу и един там горе. Супер. Ето същия беше ето тука. Бахти кемпен. Ама аз няма шанс да погледна колко ми е FPS-а да му се не види. Защо? Мале, те са. Защо точно сега? Да бе, бате, някакъв ме такова, айде стига. Това ли е? 15 плюс коинс. Аз го съм за арена. Искам да изпея една песен, ама знам, че ако го направя ще... YouTube просто... Няма, просто YouTube... Абе, тя да ви го обясня, просто YouTube ще ме кенсълне пред... Разбирате какво искам да ви кажа. Ще играем на зона 5. Това ще почне ли? Тук искам да съм контртерорист. Нема стане тази работа. Yes, айде. Само това ми е важно, друго не. Много ме дразни като съм тук. За малко да скоча. Много мрази така като стане. В смисъл, брат, имам 20 FPS. Как ще игра тази игра с 20 FPS? Откача. Но това не е честно, бе. Защо? Да, набил съм му 40, да бе, да. Хедшот. То някой го уби. Леле, той игра Спинайд, аз Спинайд не съм играл доста време. Да пробвам.
Леле, хора, не знам какво да ви кажа. Тук се справя много добре, няма да коментирам. Какво? Как стана това нещо? Добре, там го убиха. Окей. Това го имам на видео. Колко пъти го удари в главата и нищо не му стана. Това бяха два наведнъж. Това бяха 2 кила наведнъж. О, майко мила. А. Седемдесет и седем! Те мене като ме хитнат в кръка с глокче, брати, ме убиват. Ето! Аз ще умра за зона 5. Най-накрая. Естествено, брат. Но се дразна така, като стане. Тук видях. Не, това би било просто колата. Пичовете игра тук с някакви хакове. Аз ви казвам, няма как да стане това. Аз минавам, той ми излиза от нищото, брат. И... Ето, вижте. Аз съм трети в класацията. Супер. Става хладно. Къде скачих? Яко. Да, бе, брат! 28! Тук що се забавих така с този скоп? Излизам! Но мразя така, като ми лагне, за 20 път го казвам, но мразя така, като ми лагне това играта, като ми лагне. Чакайте, трябва да спра тук едно нещо. Поне спечелихме. Това е яко. Гласувайте за Training Outside. Training Outside е много удобна карта. Тя ми е любимата карта на Team Deathmatch. Явно ще играем на тази, на къде на лодката. Не забравих името. Лапа, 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 лапа. Да, next match. Аз ще левкам, значи.
Защо така ми лаги, бе? Не мога да натисна. Ами, добре хора, това беше днешното видео. Благодаря ви за гледането. Лайк, сабскрайб. Ако искате да напишете коментар, да ми дадете съвети да стана по-добър, ако случайно играете стандоф. Не знам приятелите ми дали ще искат да направим видео с тях как играем всичките на стандоф. Не знам, ще ги питам. Добре, това беше днешното видео. Благодаря за гледането и ще се видим следващия път. Айде, чао!